Fuck, ich weiß. Du hast da gemäß das Jahr, Semze. Streamen im Prinzip, du hast da Chestu Gatumura, nun ist das Jahr. Da darf man jetzt noch auf Server kurz sehen. Nur, guck mal, was das du hast gesagt, nur da. Nur, was nicht wuchs. Пускай на тъка ми и ще си говоря с, за какво искам да говорим като цяло в клипа, защото да, няма се да го правя че. Значи искам да ви кажа защо в момента снимате клип, то вече пише информация, но защо, каква е тази информация, какво се случва, нали така нататък. Ми искам да ви попитам за какво, нали, да ме кажете някъде някакъв сървър, който е Faction или HCF сървър, в смисъл HCF сървър, на който скоро има, ще има, нали, такова старт в The World, или Faction, който е почна преди там някъде седмица да почне игра там, но не да ми кажете просто so, ако е HCF да, да има дуо, примерно да изикам някой, е вероятно ще изикам Дарка, но и говоря Дарка, говоря за Dark War 11, Каптайн КД, защото много хора мисля, че като карахме нали път, че на скрала с Дарка, но хора се говори да задава склаща, смисля, че. Но да. Та. Може да ви кажа, да. За фикшена, ако вие играете там, имате тим или поне имате някакви развичарите ми, така. Со, имате някакви развичарите като цяло, до да играят. Значи няма лойка да играе там. Затова също искам да кажа, че е по-хубаво тей. Значи не ми кажете защо сървър, ако. Нали. Ако просто вие не играете там, нали, просто ми го кажете като име, не ми върши работа. Позваме кайта IP, пилно 20 човека Faction, нали имаме база всичко и просто да дойде при вас да цъкам, защото мисля да цъка вече малко почвам да цъкам пак Minecraft, мисля да цъка. Както знаете, доста време не бях цъкал Minecraft, смисъл те, които тръха на стримовете, само CS и сега че ми помръзна малко по CS-а. Но винаги така случва, то не може едно и също цъкаш, само нали, би трябвало да не можете, поне така смисъл. Та да, затова в момента почна пада да се цъкам тук и затова ви питам като цяло да ми кажете просто някакъв вариант за това. Нали, за някакъв такъв сървър. И. Да, клиповете, то клип ще бъде качен сега. Тази, че го снимам, тази, че ще го качате. Които гледат вече вече сутринта или на обяд на 29, окей, но съм качил на 28. Сега с малко като се праши го рендърна набързо, ще му слава бекграунд музика, даже може да ни го рендърна. Може да ни го рендърна, ще видя. И да, като цяло това иска да ви кажа, скоро може да направи пипи му тъй, че го снимам като цяло, но се чуя дали да го кача. Имам нов текстчър пак, който не е правен от мен, но за мен е и за Дарка, който е Paradise Crew, стария ни Faction в Endergod. Endergod-а повече там силно няма да играе, защото постоянно се спира и се пуска. И нали то не става вече както преди, мисъл. Беше там 2 месеца пуснат, имаш награди, ние не се борихме даже за награда, просто борихме да бъдем Dual Faction с някакъв топ и бяхме в топ даже по време в тройката или двойката ли. И нали това нас много нарадваше с Дарка, защото двама човека да направят F топ 2 си е много голямо постижение за Faction Server, при положение, че хората бяха вътре с по 20-30 човека в Faction. Но за нас това беше голямо постижение, защото двама човека да направят такова нещо е ненормално просто. Та, да, нали, но отискаме там, но. Но бързо се стартира сървър внезапно. Не знам какво е ставало, сега не съм се ровил да гледам да се чудя. Но просто там вече почти не съм сигурен 100%, но там най-вероятно няма да играя. Много хора питаха, що не играя в България, дали ще играя там. За там имам още 50-50 като цяло. Чудя се дали още дали да започвам или да не почвам. Преди време бях влязъл в един стрим, бе още ми лагви на това. С 100 компита пак ми лагвя човек на това спаун. Не знам, ще видим. Не знам, някъде към 100 нещо FPS ми вреш като стримвах. Ако снимам може би 150-200, но не, ще видим. За там, така че да, поне за сега мога ви кажа само да очаквате просто клипове на това, което кажете. Пилна HCF или Faction да почна да снимам Skywars. Като ми се доснима, защото сега че пак не ми се играе Skywars. Цъках и сам писна. Като ми се доснимаш, цъкам Егорс, между другото мога цъкам да снимам куските. Но Егорс трябва ми кати къските да снимам Егорс, защото мога да го снимам целия и да кача, мога да го снимам пилно да кача само моменти, където убивам някой или нещо там, където стане фъни, нали? Не знам, тъй че зависи това от вас също. И който си от тук правя му евала, сега просто ще пусна само музика, да, ще гледам на клипа, за да мога да не се занимавам. Така че, да. Той е имал никакви по... Найс.
Еми, окей, гайс, това е. Не знам дали ще не гледам клипа, но както и да е. Така че очаквам ви да кажете просто долу в коментарите за какво стана въпрос, дали ще искате в което се върви така нататък. Да, и ти, които слушате тук, е Ворен Пра, аз си много и очаквайте клип на това, което вие се изберете сами.